Доста хора тук се смалвик са и яде малко пилешко крилце. Не, аз ям пържоли пилешко крилце, виж как яде като тур човек. И не знам. Ухапаме един мармут днес. Луѓе, ще се да кажа. Искам да ви покажа моята къща в геймплек, само ме кефи. Не знам как я направих, сетих се да правя някаква къща. Имах само някакви честове тук и поиграх малко така. Направих си къщата, нещо тук, дървета. Искаш ли едно в едно за клипа? Аз ще направя моя къща. Аре едно в едно само за клипа, искаш ли, аз ще дам айтем. Аз ще направя моя къща, бе. Добре, ама само едно в едно за клипа и това. Ама не ми се ходи на PvP. Да, ама... Аре се за хората, които те гледат. Ма ти не ме виждаш в момента. За хората, които се абонират за тебе. Не ми знаят канала. Абе, човек си... Айде едно в едно. Не искам, бе, аз си правя такова. Какво си правиш? Още. Аре, с 12 епълки ще дам всичко. Еднакви ще сме. Ще дам на... Казвам, че не искам. Аре. Така. Взел като тъпана бикс. Тъпаме. Какво правиш? Дръж. Взимай айтемите. Албикс. Казахте, че няма да ходи на PvP. Ама вземи айтеми. Шиван съдва, няма пиви едно. И хора, ще отидем да видим на War PvP дали има някакво PvP. Чекай. Вижте, хората ми казват хай и ще питам админа за едно в едно НСГ Бомбо. Ще питам админа за едно в едно за клипа. Кабажон. Батле. Бомбата е едно. Бомбата е едно. Арде, някой да иска едно в едно за клипа. Човек. Сега ще спама на другите. За едно в едно за клипа. Добре, тук е.
Извиняйте хора, ама малко се задаих. Малко съм болен. Аре, чакаме сега този админ да правим едно в едно. Сега стоя нам някакъв си и ще правим едно в едно. Ариде! Банват се от тъпи начини. Ай сега един ще бъде леки да победиме тоя, ще ме дразни. Аре, ела. Това човек ела, ти си някакъв си набар тук. С 500 милиарда се добива. Това не може да излезе от водата. Бягай, бягай, бягай. Бягай докато си жив. Това е голям набор. Мило мнение. Как ме заводи? Сяло и... Тая овца тук ме изразни. Ой, тапанар, гровен тъп. Шибам. Тъпунгер. Нещо мисли, че ще направи като мен. Ще бутам от тук до там. Какъв е смешен, той не може да играе PvP. Але, голям образ. За админ не може да играеш PvP-чика. Да си забирам тук се на нашия по-добре. Алелуя, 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 алелуя. Аре, ще опитвам бутушките и сега ще мре. Ще е по-добре да събирам семена. Това е голям добър ден за отнес. Не може да ме докосне. Само това да кажа, голям ноб. Еле.
Збирам трева, чакайте, аз избирам. Семена ви. Трева и семена си избирам. Чакай да папкам млека. Да събирам семена. Семена си събирам. Голям нобър. Много голям нобър, само да ви кажа. Сега май ще бяга кареса. Аре, вече ми писна да го убия, яре. Това да е... И вече много заражавай. Аре да те убия и да се свършва с тега. Ще да пакам лички. Аре, човек. По-бързо е да умреш или сега, колкото само да се мъчиш. Само да се мъчиш да ме килнеш, защото няма да ме килнеш. Това е тука. Ево тука. No бърчи. Не, той с зор нещо тук. Мри вече. Ще ми писна. Така. Чакай. Разбирам семена ще подбе. Той няма такива айтеми да ми даде. Няма твойка админ, какво ще ме убие. Това е пълен нобър. Аре, да умреш. Ще ми дразиш. Не бягай. Сега ще те хвана, аз съм някакъв ноб, кой няма да те хване. Ще хване и ще те убие. Това беше за клипа, хора, аз да ви е харесал и чао!